Здравейте! Как ще се отоплявате през зимния сезон? По принцип на парно. Въпросът е как ще плащаме. По климатик. Това ли е най-изгодният вариант? Да, от години. Нямам идея. Предпочитам да съм на парно централно отопление, но... А климатик. Това ли е най-изгодният вариант? Да. Аз съм на твърдо гориво. И много скъпо ми е. Какво да направя? Към 1000 лева отопление въглища и дърва. Не 1000. За целия сезон сме дали около 3000 лева за въглища и за дърва, тъй като сме на парно. Аз лично живея в София. Принудена съм да се отоплям с климатик, тъй като нямам нито парно, нито нищо. И въобще не я виждам тази зима. И съм с ученик 15 годишен. И така. Как ще се отоплявате през зимата? Все още не знаем. О, аз с парно. Аз съм доволна от парното. Това е най-изгодният вариант за вас? Ами за мен е да, въпреки че казаха, че парното сега ще е по-високо, по-добре с ток, но при мен е насякъде в целия апартамент си ми е еднаква температурата и съм доволна. Аз плащам разсрочено и съм доволна даже от това плащане. С ток. Това ли е най-изгодният вариант за вас? За сега да. На електричество. Това ли е най-изгодният вариант за вас? За сега да. Благодаря. С климатици. С климатик. Това ли е най-изгодният вариант за вас? Еми да, за момента да. А притеснявате ли се все пак от високи цени на сметки? Може да кажем, че е така, да. Естествено, кой не се притеснява. Да, но предпочитам место отопление на ток, климатици. Естествено, кой не го притесняват сметките, при тази инфлация. Проблема е с сметките, не е с друго. Еми, за сега не, но ще се справим. И да, непрекъснато всеки ден казват колко увеличение, как още повече ще има увеличение, но все някак трябва да се отоплявам, то пък на студено. Ако е с електричество, трябва една стая да си отопля. И една стая, за да се дъвне и като излезе, така. Аз поддържам целият апартамент, не много висока температура, към 18 да речеме, но всякъде като е еднакво, то не се чувства студено. Всеки се притеснява от високи сметки, аз включително. А цялото жилище ли ще отоплявате с ток или? Бяхме на газ, но ови, свърши гъста. А все пак мислите ли за някакъв друг вариант за отопление? Вариант? Какъв вариант? Какъв вариант да измислиме? В смисъл, тя е от провинцията, тук на 30 км, нали? В къща живее, няма вариант. Аз също нямам вариант, нито блока ми от старите, нито има топлофикация, нито нищо с климатике. И ако кажат, че ток ще стане еди как си, защото предполагам пренатоварване на мрежата при всички случаи тази, защото виждаме какво се случва въобще с газ, с инфлация, ако щете, трудно. Нали, просто... Много труден живот. Знаете, и мен е страшно много ме яд, че хората в парламента, техния живот е лесен. Те не можаха да разберат, че българският народ е страшно болен, страшно отчаян, страшно беден. И... На тях определено не ги интересува как ще живеем ние. Нито как ще живеят децата ни. Имам голям син на 25, да е жив и здрав. Всеки момент чакам да стане баща. Не ги виждам младите как ще се справят. Живот е много. По принцип, с сметки, с разноски, с едно отглеждане на бебе. И не виждам някой, в момента виждам как всичките ни политици са уплашени, дигат рамене, не знаят точно какво да направят. Нали? Но това нас, какво ни засяга нас? Какво сме виновни ние, обикновените граждани? Данъците ли не плащаме? Чувам сега, че ще ги дигнат. Добре, ще ги дигнете. Българина е толкова покорен и тех ще си ги плаща, но няма да стане по-добре за обикновения човечец. Не. Най-много ми е жал за възрастните хора. Това са хора, работили по 50 години за държавата си. Това е, за съжаление,